Прах има. Не отварям ни много на климатици и така. Като че ли от тази седмица са ги засилили. Не се усещаш много преди това. Затемено е, шумно е много, да. Не е приятно, има хора болни. След като се бута сграда, и то огромна сграда, нормално е да има и прах в някаква степен. Чувах, че ще бъде нещо като музей на каменица. Хубава идея, стига да изпълнението да е добро.